Здравейте! Днешното видео ще бъде посветено на планетата Плутон. И Плутон не случайно ще поговоря за него, тъй като това е една много мощна трансформираща планета, която оказва влияние на нашите животи тотално влияние. В смисъл, Плутон е планетата, която трансформира живота ни от нулата. Тя се свързва с началото и края, с раждането и смъртта. Нека не звучи драматично и трагично и пагубно. Искаме се да отворя темата за Плутон, тъй като вече предстои едни времена, в които ще навлезе съвсем нова енергия и това ще бъде благодарение на Плутон. Не само на него, но в голяма степен Плутон ще окаже влияние върху нашето съществуване тук на Земята, като в глобален план веднъж и друг път на личен план във всеки един живот. Плутон е планета, която не е стандартна, така да го кажа. Не е планета, която може да бъде обяснена от начало до край с нейните принципи и всички влияния. Но ще се опитам да ви разкажа малко повече за нейната същност. Ще поговоря в това видео за това как се отразява на сегашния ни живот и в рамките на следващата една година, значи от днес е 12 август 24 година до 12 август 25, образно казано. То няма да е буквално от дата до дата, просто като период да го ограничим, едногодишен период. И съответно ще поговоря малко и за това как би могло да се отрази в личен план на всички нас. Като разбира се, това ще бъде много общо, тъй като аз няма как да знам на всеки къде се намира Плутон в момента като транзит в неговата натална карта. Защо всъщност отварям темата за Плутон? Защото, както казах, това е планета, която ще ни донесе изключително нови неща и нов живот като цяло за следващата една година. Плутон беше планетата, която заедно с Сатурн и Юпитер през 2020 година направиха COVID-епидемията и не направиха, те всъщност не са те точно причината, но на небето бяха сформирали такава комбинация, че тази комбинация предвиждаше такъв глобален катаклизъм, такова огромно затваряне, огромна рестрикция с всички носещи последствия от това. Когато 2020 разглеждах транзитите и правих прогноза за годината, за 2020, за мен беше изключително трудно да определя какво точно ще се случи. Знаех, че е ново начало и така бях и кръстила годината 2020, ново 20. И беше изключително за мен необяснимо, незнайно какво точно идва, но е нещо голямо, глобално, разтърсващо и променящо. В този смисъл искам да кажа, че следващата една година Плутон отново се намира на една много важна зона на небето и съответно ще направи огромни промени в предстоящия период от една година напред. Какво имам предвид? Плутон сменя своя знак. От знака на Козирога Плутон ще премине в знака на Водолей. Това се случва вече няколко пъти за много кратко време, т.е. този транзит на Плутон през двата знака започна още през миналата година, когато съвсем за кратко той влезе в знака на Водолея. Всъщност не през миналата, а в пролетта на 24-та година, през март месец. И от март до юни той се намираше в знака на Водолея. Сега, тъй като Плутон има ретроградни движения, както всички планети, имат директно и ретроградно движение. В ретроградните си движения, съответно, всяка планета изглежда от позицията на Земята, изглежда, че се движи назад. Това е ретроградното движение
И по време на тази ретроградност, тъй като Плутон е изключително бавна планета, той се движи много бавно на небето, съответно периодите му на ретроградност са много дълги, те са почти половин годишни периоди. Той стои в 1-2 градуса максимум, т.е. не се мести на някакво по-голямо разстояние, за разлика от всички останали планети, които когато станат ретроградни, могат по време на своята ретроградност да преминат и до 10, 12, 15 градуса. Но Плутон преминава много кратък път по време на своята ретроградност. И съответно изминава и много бавно пътя си, когато е и директен. И в момента Плутон вече е ретрограден. От края на юли, мисля, че е края на юли, стана ретрограден, което означава, че той за малко влезе в, както ви казах, през пролетта на 24-та, влезе в знака на Водолей от Козирог. И през тези няколко месеца, в които беше в знака и все още е в знака на Водолея, всъщност той ни дава един лек полах на това, което ще ни предстои от тук нататък. Дава ни лека насока за това, че промяната е нужна и категорична и няма връщане назад. Но тъй като е за кратко, всеки един от нас си казва, то нищо кой знае какво не се случи. Всичко ще си дойде по-старому, всичко ще бъде както си беше, ще успея да си напасна нещата. Но всъщност обърнете внимание на вашия период през тази година от март до юли. Какво всъщност ново ви се е случило? Какво предизвикателство получихте в живота си през тези месеци? Какво беше нужно да промените или какво беше нужно да забравите напълно или да го премахнете от живота си? Може да е било за кратко, но това ще ви даде всъщност яснота за това какво ви предстои в следващите години напред. Тоест всичко това, което сега ви е дошло като леки нюанси, като предизвикателства, като възможности било. Съответно, това ще ви бъде бъдещето напред, много по-разгърнато, разбира се, много в по-интензивен и мащабен план. Затова исках да ви кажа, обърнете внимание на месеците от март до юли. Сега в момента Плутон е ретрограден и ще остане в ретроградно движение до ноември 24 година, което означава, че връщайки се ретроградно, той отново ще премине в знака на Козирога. И това ще се случи в септември месец. От септември, октомври и ноември Плутон отново ще бъде в знака на Козирога за последен път през това наше прераждане. Тоест ние повече няма да преживеем присъствието на Плутон в знака на Козирога, тъй като на Плутон са му необходими 250 години, за да обиколи целия зодиак, т.е. да се върне отново в Козирог. Това ще го направи след 250 години. По същата логика в Водолей Плутон е бил преди 250 години. И сега отново ще бъде в този знак. Знака на Водолея е изключително свободолюбив, новаторски и доста интелектуален знак, което означава, че идвайки Плутон в този знак, съответно ще промени на много нива именно по тези показатели нашия живот. Новаторство, свобода, както казах, и много интелект. Това естествено повечето го свързват с изкуствения интелект, което въобще не е изключено, разбира се. Това предстои доста скоростно и доста бързо ще навлезе изкуствения интелект и въобще
нови технологии, които до сега не са били познавани, ще навлязат много бързо в нашия живот и след още 2-3 години просто нищо няма да е същото. Това е гарантирано, тъй като знака на Водолея е, освен това, той е новатор, той е революционер, той провежда знака като качества, имам предвид. Той провежда новото, той е новатора. Той е... Водолея е архетипът, така да кажа, който провежда и въвежда новите неща в нашия живот. Ако не беше Водолей, ние нямаше да можем да се научим да вървим, например. Защото това е съвсем нов етап от нашия живот, когато сме били бебета. По въпроса с Плутон, който сега в момента е ретрограден, все още се намира в знака на Водолея, както казах, той беше там за кратко. Ще ни върне отново в Козирог, за да си довършим нещата, които не сме успяли да довършим за последните 15 години, в които той беше в знака на Козирога. Тоест, връщайки се между септември и ноември, 3 месеца реално, септември, октомври и ноември, дайте си сметка, върнете се назад във времето от 2008 до 2024 година. Какво не сте успели да направите, какво сте искали да промените, какво сте искали да сбъднете, какво сте искали да ви се случва, какво всъщност е било във вашия живот, каква промяна ви се налага в момента да направите. Това са нещата, които ще ви дадат яснота върху какво да работите в следващите 20 години, докато Плутон се намира в знака на Водолея. Тоест през тези 3 месеца имаме време за равносметка, за обзор, последен обзор на нещата, които изброих, за да тръгнем смело и в нова светлина, в този нов път, който предстои по време на престоя на Плутон в знака на Водолея. Всички преходи на такива големи планети от един знак в друг обикновено са съпроводени с сътресения, с кризи, с трансформации. Кризата винаги ражда нещо ново. Няма преминаване на такава голяма планета от знак в знак, без да има реална физическа реализация в нашия живот. Тоест, предстои ни една огромна промяна. В живота ни. Разбира се, за всеки един от нас ще бъде в различна сфера от живота, но това няма никакво значение. Така или иначе, Плутон ще ни постави пред нови условия, пред нови обстоятелства и пред време, в което е най-удачно да заложим нови неща, защото това, което като стари модели носим в себе си, отдавна вече е остаряло и няма да ни доведе нито до развитие, нито до по-нататъчна реализация и въобще успех за напред. Така че тези 3 месеца, които ни остават от септември до ноември, е хубаво да си дадем реална сметка какво точно бихме искали да постигнем. Тоест, така или иначе и обстоятелствата, и хората, и събитията, които ще ни се случат през тези месеци, ще ни накарат да го направим, ще ни накарат да се замислим върху това, ще ни накарат да преосмислим живота си като цяло, защото от ноември натам вече Плутон трайно ще се установи в знака на Водолея и промените, които ще дойдат, ще бъдат наистина трайни. Тъй като, пак казвам, Плутон се движи много бавно, тези промени, разбира се, и те ще настъпят бавно сравнително, няма да се случат за 1-2 месеца. Това всичкото, което идва като енергия и като ново, ще се случи в рамките на следващата 1, 2, дори 3 години. Но най-разтърсващото и трансформиращото време ще бъде следващата година, следващия период от 1 година, който ни предстои до есента на 25-та, тъй като всяко едно начало, когато такава голяма планета влиза в знак, началото е най-разтърсващото. След това вече енергията си започва да си навлиза, свикваме с нея, вече сме видяли, чули, срещнали хора, събития, случили са ни се някакви променящи
неща, били сме в по-затруднени ситуации или сме били в променящи ни събития и въобще срещи. И след следващите 2-3 години вече нещата ще се уравновесят, ще си поемем по пътя, но важна е тази една година, която ни предстои, за да бъдете подготвени, включително и аз, всички да бъдем подготвени, за това, че ни предстои едно наистина ново време, едно време, в което нищо няма да бъде същото и нищо, от което до сега ни е било авторитет, било ни е важно, било ни е смисъл, нищо от това няма да бъде нито смислено, нито важно, нито авторитетно. Така че нека да си дадем сметка тези 3 месеца, какво точно искаме да променим и на къде да тръгнем, защото това е много важно за нашите следващи 20 години. За съжаление, не само последните дни, но нямам много време да се върна толкова назад във времето, в годините. Както ви казах, Плутон е бил в Водолей преди 250 години. Чисто исторически нямах време да разгледам какво точно като събитие се е случвало. Това, което чувам от други астролози, които са по-известни, нали, всички казват, че това е време, в което изключително много нови постижения са били. Това значи 19 век, Френската революция свързват с това Плутон, преминаването му във Водолей. Истината, всъщност, аз като се замислих тук тези дни, е, че Плутон преди 250 години реално не е бил открит. Плутон е открит през 1930 година като планета, която вече се разглежда в хороскопите на хората. Тоест, преди това Плутон въобще не е съществувал като знание. Това при всички случаи не е случайно. Това знание, този Плутон, новаторски, този разтърсващ, трансформиращ Плутон, не случайно е бил открит едва през 20 век, през 1930 година, защото преди това, вероятно, хората не са били готови за такива огромни трансформации. Не са били готови да преминат към нови светове, към нови виждания, към нови знания, към разширяване на съзнанието си, докато вече в 21 век и ние като хора, живеещи в това ново време, при всички случаи имаме повече условия да разширим съзнанието си и да приемем всяко едно ново нещо, в сравнение с това преди 250 години хората какво са успяли и са можели да приемат. Във връзка с това, исках да кажа, че реално дори никой астролог не може да се върне до 250 години назад, за да направим една ретроспекция на събитията, които са се случили тогава, тъй като Плутон все още въобще не е бил като значим в правенето на хороскопи. То дори и тогава не се е наричало и това. И така хороскопия, някакво ясновидство, не ясновидство, звездобройците и тези, които са били в древните времена, са гледали звездите. Реално те не са имали тези технологии и тези възможности, които в момента ние имаме и с които сме способни наистина да интегрираме това ново, което идва. Така че предстоят ни дни много приятни времена, така да го кажа. Приятни от гледна точка на това, че променяйки се, ние всъщност еволюираме. И ние сме част от еволюцията на Земята, от исторически момент, в който наистина ще настъпят промени, които ще бъдат не само видими в нашия живот, но и ще оставят историческа следа във времето. Също друго, което искам да кажа за Плутон е, че Плутон в личните ни карти, на всеки един от нас, където се намира Плутон, особено дома, в който се намира, също в момента е много важно да знаем и да разберем на кой къде се намира наталния му Плутон, тъй като със сигурност това, което носи като енергия този дом, в този живот ще трябва да бъде трансформирано и там ще се работи, там няма начин да няма промяна, която е тотална,
видима и неизбежна. Тоест в сферата, в която се намира наталният ни Плутон в картите, е сферата, в която ние ще претърпим най-голямо развитие, най-голяма трансформация, най-голям напредък и най-много там ще вложим ресурс в нашия живот. И това в момента е важно да го знаете, защото Плутон, транзитния, който в момента, както до сега говорихме, минава в знака на Водолея, той ще, разбира се, ще окаже влияние и на позицията на наталният ни Плутон в картите. И съответно ще разтърси дома, в който се намира нашият Плутон по рождение. Т.е. наталният ни Плутон. Темата с Плутон е много обширна, много можем да говорим, много неща могат да бъдат засегнати. Това беше едно от основните неща, които исках да ви кажа. Да сте подготвени за това ново начало, за тази трансформация, за това, че в живота ни предстоят огромни промени. Въоръжете се с повече знания, мъдрост, информация и вяра в най-позитивните неща, защото то наистина така ще стане. Наистина ще дойдат позитивни събития и срещи. Въобще всичко ще бъде в позитивен аспект, но преди да се случи най-доброто, ще трябва да преминем през малки разтърсващи и трансформиращи периоди, когато и ние самите ще трябва да се нагодим към това ново време. И е много важно това да го разберем всички, че за да сме част от новото време, ние също трябва да сме нови. Как става това? С промяна на мисленето, с промяна на действията ни, с промяна на цялостната ни визия не само отвътре, но и отвън. Защото отвътре, да, с мисленето ще променим. Но всъщност промяната отвътре ще доведе до промяна отвън. Всъщност на новото време трябват нови хора и тези, които са с остарели разбирания, с остарели модели на поведение, с непреработени въпросни модели или травми, с недоразбрани неща, ще им бъде много по-тежко от тези, които вече работят по въпроса със себе си, от тези, които вече са на пътя на израстване на съзнанието си, с тези като вас, които сте тук, защото щом сте тук, значи сте на пътя на това ново време. Защото има много хора, които въобще не могат да разберат какво означава това. И реално ще станем свидетели на тази 5D реалност, за която всички говорят и за която аз отделно ще направя видео. Ако ви е интересно, моля да напишете под това видео дали искате да поговорим за 5D измерението и за това какво точно ще се случва в това 5D измерение. Изгубих се мисълта. Исках да кажа, че много хора въобще не могат и не знаят, не могат да разберат и не знаят, че въобще съществува някаква такава друга реалност и че е възможно да прекрачим, т.е. да прекрачим, отивайки към нея. И за тези хора, които дълбоко неосъзнати, които все още живеят в старото, ще бъде изключително трудно да преживяват през следващите години. Нека не звучи страшно, но няма преминаване на Плутон от знак в знак, без да има трансформации. А сега особено от Козирог във Водолей, изключително трансформиращо, тъй като Козирога, освен всичко останало, се свързва с края на някакво събитие. Когато разглеждам, например, хорарни карти, когато има въпрос конкретен, винаги знака на Козирога определя как ще завърши събитието. Козирога е един завършващ знак, а Водолей винаги започва новото, защото, както казахме, той е новатора, той при това е активен, понеже е въздушен знак. Водолей активно задвижва колелото, тъй като има нужда, докато Козирог е
земен знак, земя, но най-твърдата земя. Козирога е най-силната структура. Козирога е нещото, което не дава да бъде поклатено, поместено и разбито и разхвърляно. Той иска структура. Но Водолей, при него няма структура. При него има само и единствено напредък, иновации, развитие, новаторство, експанзия, тъй като той е много електрически знак. Електрически, така да го кажа. Той се свързва, знака на Водолея се свързва именно с електричеството. Когато е открит Уран, който е управител на Водолея, тогава откриват и тока, електрическия ток. Така че няма нищо случайно в нашия живот и в нашата реалност и в това, което съществува тук на Земята. Всяко едно нещо е дошло, когато му е дошло времето за това. И затова сега е дошло времето за това ново, което ни предстои и ние сме тук, за да можем да го посрещнем с радост и без излишни страхове, тъй като новото винаги носи със себе си промяна. Да не удължавам и отежнявам повече видеото, ще направя ново видео за както казахме, за 5D реалностите, за новото време, ако искате и имате желание, напишете в коментар. За днес толкова. Плутон ще ни трансформира, Плутон ще ни предизвиква, Плутон ще ни държи будни и съзнателни, за да свършим максимално работата, за която сме дошли на тази земя. От мен всичко прекрасно ви пожелавам. Прекрасно завършване, довършване на лятото и до нови срещи!